мислеха, че като урежат част от снагата на България и отнемат 2 милиона от нашите сънародници и ги оставят под своята власт, ще унищожат българския национален дух. Да, обаче това не се случи, защото войната за освобождението на България продължи веднага след Ньойския договор. И след като не ни даваха права, ние се опитахме с трясъка на бомбите и нашата саможертва да покажем на света, че българина в Македония, в Тракия и в Западните покрайнини не се е отказал за борбата за своята свобода. Днес разни псевдополитици, политолози, разни псевдоевропейци ни обясняват, че няма нужда да бъдем българи. Че няма нужда да се бориме за правата на нашите сънародници. Говорят ни за някакви общоевропейски ценности. Няма общоевропейски ценности. Има човешки и християнски ценности. Но над всичко има български национален интерес. Защото както германеца, французин, англичанин или който е друг не се отказва от интересите на своето отечество, така и ние българите не трябва да се отказваме от нашите собствени интереси. Колкото да ни заливат с турски сапунки, с приказки за разни велики султани и неговия харем, колкото да ни обясняват, че Балканската война, макар и освободителна, била лошо нещо, защото била война. Кажете ми, кога в историята на човечеството нещо велико не е било постигнато с труд, усилия и жертви? Няма такъв случай. Само че както след Ньой се опитаха да ни обяснят, че са ни шупели зъбите и ние трябва да мълчим, така сега ни обясняват, че няма нужда от национализъм, няма нужда от любов към отечеството. И едва ли не, ние сме онези, които сме призвани не да пишем историята на собствения си народ, а имаме правото единствено да бъдем миячите и сервитьорите на Европа. Да, обаче тук младите хора казват не, защото ние искаме да живеем в една достойна България, да бъдем народ с достоинство и самочувствие, а не да бъдем онези, които подритват и ни обясняват, че след като намаляваме като население, тук ще ни пратят едни чужденци, които ще ни населят. Не да ни обясняват, че няма нищо лошо, ако след 30 или 40 години циганите станат мнозинство, а ние българите малцинство в собствената си родина. Не трябва да имаме нищо общо, когато някакви псевдолиберали ни обясняват, че нямало турско робство, че едва ли не ние тук сме си живели щастливо, че Ботев и Левски са били терористи, а тези, които плаха в Батак, всъщност те били съселените, които се борили за някаква нива. Всичко това е един позор и ако ние си затваряме очите, той ще продължава да ни залива и ще ни унищожи. Нека Ньойския договор, нека всички онези дати, които напомнят на нашето съзнание, че ние, българите, трябва да се борим за своите права и за своите интереси, не бъдат само дни, през които се събираме. Борбата за оцеляването на българщината е борба всеки ден. Борба, от която колкото повече млади хора се привлекат, толкова по-бързо ще свърши успешно. Ако не искаме поредната паплач да ни продаде за пореден път